Здравейте, приятели! Аз съм Моника и днес сме тук с Кокича. И кокошката, вижте как ме гледа, някакво много сладичко. Да, и нещо се е бъгнало с играта и... И са изчезнали половината айтеми, един стак и половина такос нещо. Дай да видим дали ще се спални кокошка. Не се спална. Бъга такава. И бъгата. И знаете, че бъгата е много бъгата и бъгата са бъга. Чакай, аз забравих, ще снимаме. Крипър. Не, крипър има. И какво? Ами аре да спиме. Аре. Идвай. Аз моето легло ще си го сложа горе, защото искам там да спа. Защото не искам да спа гадно. Искам да спа готино. Мисля такъв леглото ми. Искам да се спам в твоята, но там кокошки аз съм. А това е моето легло. Съжалявам кокошки, но това си е моето легло. Не дей подскача гневно. Така. Ади лека нощ. Ще се удариш главата. А не, чакай, така ще това. 10 стъпи the days to die in my... Айде по-бързо, че бавим само клипа, аре. Трябва да направим легло и на кокошката. Аре, давай. Кокошката му скача на теб. Аз вече съм легнала. Така, моето легло повече няма да мърда от тук. Казвам ти. Ти ако искаш спи на луната. Така и да, хора, сега ще продължа това място, което тръгна да започвам. Е там, отвънка. Понеже вече е ден и нямам кирка. А, не, имам кирка, но е дървена и почти изхабена. Което е стъпит. Very stupid. They said ways to die. А между другото, като се сетиш за Dumb Ways to Die, може някой път да снимам на това. На тази игра, която мисля, че е много кървава, но все пак е интересна. Един път се катерих на един хамак и почнах да пея Dumb Ways to Die. Да. И ми беше много смешно, защото се опитвах да стигна едни череши и винаги като се опитвах да ги стигна, падах. От хамака. И си удрях нещо и ма болеше. Тя моята стана. What? Майко, то спая, какво прави, бе? What? Аз се спам по-етвам тук. Добре, че вратата не е гръмнала. Добре, че се спам по-етвам тук. О, мага, човек. Не дей! Не ма би, бе! Най-мраз е така, като се промъкват зад мен и просто си мисля, че може да им се размине това. Но тея крипари, като ги видя вече, няма да ги пощадявам. Ти не ще ги щадиш по принцип. Да, направо ги издухвам. Да, аз тук в тая голямата стая не знам какво да правя, ама... Човек, моята стая беше супер яка, обаче някой идиот и направил така и вече не е яка. Омага, това звучи стъпет. Виждам кокошчицата от тук, омага. Да, поиздай. Аз помислих, че има ябълка, пък то било паяк. Дай, стъпет, спайдър. Ще ти изям окото в твоя чест. Някой ден, когато съм гладна и искам да умирам, защото съм рейдж-квитнала. Ти постоянно рейдж-квитваш. Рейдж-квитваш? Тя щупи четката си, защото се ядосала, защото какво станало вече, аз не помня. Аз рейдж-квитвам само когато е нужно. Рейдж-квитвам само когато в реалния живот не рейдж-квитвам на игри, рейдж-квитвам... Много рядко рейдж-квитвам на игри. Аз много често. Аз пък много рядко. Абе, бабче! Какъв е този глас, омага? Абе, бабче! Бабче. Абе, бабче! Добре, спри са. Това видео е stupid ever. The stupid video ever. That I think that is stupid. Сега си говорила на английски, че вече ме изнервяваш. То ти просто. Да.
Ще достроявам къщата. Аз don't know за теб, но аз ще достроявам къщата. Така. Аз преди си мислих, че инвентара се отваря с си, пък то се отваря усе. Омага. Омага, Джастин Бибър. Омага, Джастин Бибе. Муква ще ми гръмни главата. А ти пък с твоето коледно... С твоя коледен пуп не се спря. Ако? Да, коледото ако. Говори. Изпей за него. Какво? Изпей за коледното ако. Аз вече го съпрях. Добре. Просто чул от Христо направил Колев в канала. Дето уж Христо имитира 69 гласа. Everybody dance now. Не. Everybody dance now. Не. Така. Не. Защо го поставих? Не. The stupid video ever. We only sing in this video. Oh my god, what's going on? I must kill this spider. Абе, пусни си звука, бе. Ма той е пуснат. Колко повече искаш да го пусна? Докато се чува нещо. Ами добре. Защото ти нали знаеш, че аз така със слуха не съм много добре. Добре, ари. Пускам го на макс. На максито. Между другото, има едно кученце. Виж, ела да ме гледаш, какво ще направя. Да. Ти само просто ти я правиш. Не. О, кокошката е снесла. Да, щупи яйцето да видим дали ще е такова. Уй, кокошчица, кой светко. Уй, ти малка. Опа, убиха. Не ми стига едно дърво. Не си ядосам на теб, просто не ми стига едно дърво. Ха-ха. Ако си мислих, че съм речко изтнала, не съм речко изтнала. I never rage. I relax. I relax every time. Аре, кокошки! Ще ударя. Защо? Ще ме удряш. Не теб, кокошката. Ами, защото обикновено на мен ми казваш кокошки. Не, на теб ти викам патка. Патка, сматка или... Гакка. Виж колко яко стана. Зомби или трудност. Зомби. Не ми викаш никаква трудност. Викнах Викос. Веднъж викнах. Трудност. Ари бе. Коми аре викаш? Не на тебе бе. Аре уе. Ари уе. Кой искаш от мене уе? Ако. Искаш ако от мен. Защо искаш от мен това нещо? Защо искаш ако от мен? Кокошке? Не бе, не дей яш. Аз? Не, аз се отровя. Ха-ха. Аз се ударих по окото тук, що и сега се разревах. Не, че се разревах, но те както сълзи. Ударих се по окото. Хилса. Кой бе? Не, чакай, че ще чупя пак. Ахаха. Тук колко е тъмно и зловещо. Виж! Имам два торча да го То е огрея. грозно. На теб мяза. Кое? Карай. Имаш ли стъкло? Ето и. Имаш ли стъкло? Не. Изхъби. За какво го изхъби? Всъщност аз май няма да имам прозорци в моята стая. Защо? Прозорци е много по-добре. Човекът ме види някой крипър. Че те могат да те виждат и през стените. Не могат. Защо така мислиш? Като те видял някой крипър. Да.
Определено чупа прозорци. Лат. Ха-ха, нупче. Какво стана тук? Лат? Какво стана тук, бе? Какво стана? What? What the fuck, човек? Що всичко падна? Омага. Why me every time? Айде да снимаме втора част на паркур мап. Не ми се снимава на втората част на ония паркур мап, дето прави. О, аз ще ловя рибка. О, човек, имам 16 балм. Бол. Аз ще си правя лък скоро, зависи дали имам. Имам 2 стринга, омага. Ти имаш ли един стринг? Стринг или? Стринг! От паяците, Да. дето ти го пуска. Мерси. Паза за въдница. Много сега не. Кой съм гаден, бе? Аз пък няма да ти дам санд. Водата влезе. Аз пък ще убия. Омага. Ей, сега, ела ми. Аз? Да. Защо? Ще видиш. Защо, бе? Кой искаш от мене? Ела, бе. Няма. Ела, бе, да ти дам нещо. Няма да ме биеш. Ами няма да те бия. Добре, дай ми. Искаш ли го? Да, искам го. Да, имам си кученце. Имаш ли Ма куче? следва. Нямаш куче. Ето и грозното. Какво е? Оф. Дай на. Мерси. Ай, не ме супчи 100 медве. Нещастно. И да, хора. Аз бях Моника БГ. И това беше видеото. И се надявам да ви е харесало. Това е най-тъпото аутро на света. Ако ви е харесало видеото, оставете един лайк, сабскрайбвайте си и ще се видим на следващото видео.